Здравейте! Най-обикновена делнична вечеря и ние се прибрахме от работа и установихме, че нямаме вечеря. Днес ще ви покажем нещо от рубриката "Гладни сме и трябва да се приготви бързо и да е вкусно". Това са пълни чушки с яйца и сирене. Останете с нас, защото рецептата ни е любима и се надяваме, че и на вас ще ви хареса. Чушките са от тези за пълнене, в момента ги има по всички магазини. Имам 6 чушки, един домат, едно много малко парче прас, което ще нарежа на сравнително ситно. Яйцата, пръза и сиренето са страшно добри приятели и винаги се получава много вкусно. Може да сложите и още нещо, може да сложите маслини, ако обичате, или пък някакви кашкавали. Просто всичко е по ваше желание. В крайна сметка това е бързото ястие, което спестява, т.е. ни спасява от гладна смърт, когато сме забравили да си изготвим предварително вечеря. Нарязвате на ситно всичко, което имате, зеленчуци или нещо друго. Някои хора обичат да слагат шунка, аз лично не е особено, но да, и ще го направим, как се казва, постно, не е постно, защото има яйца и сирене, значи ще го направим безместни ястия. Нарязваме всичко на ситно, нищо не задушавам предварително, продуктите достатъчно бързо се приготвят и стават достатъчно вкусно с яйцата. Така че няма нужда предварително да ги правим нищо. В една купа съм сложила 4 яйца, добавям пръзът и доматите, които нарязах. Можете да обелите домата, ако имате време да се занимавате, но както ви казах, сега приготвяме в съвсем реално време вечеря и затова сме гладни и бързаме. И към тях ще добавя 250 грама сирене, което просто си намачкам с вилицата по този начин. Обикновено бяло саламурено сирене. Разбира се, количеството много зависи от това колко са големи чушките, защото ако са много по-големи, ще ви трябват за 6 чушки така повече продукти. Изсипваме всичко в купата, разбъркваме добре. И ако смятате, че сиренето ви, или ако сиренето ви е безсолно, тук разбира се трябва да добавите малко сол и някакви други подправки, разбира се, може да добавите по ваш избор. Аз обикновено слагам магданоз, но пак се връщаме на темата, че сме се върнали от работа и няма нищо за ядене вкъщи, освен това, което вече ви показвам. Така че няма как да сложа магданоз. Ще добавя съвсем малко черен пипер за вкус. Моето сирене със сигурност е солено и няма нужда от допълнително посоляване. В тавичка аз обикновено използвам хартия за печене, защото не искам да цапам, както може да се сетите. И вече с една лъжица си пълна чушките. Сега, тъй като яйцата, както знаете, ще си увеличат обема при готвянето, пълни ги на 2/3, т.е. да не се изсипва излишно от сместа в тавичката. Не, че не може да си изяде, разбира се, но все пак няма да са толкова красиви. Ето така, оставям им място да се, при изпичането, да се подуят. Добри в готвенето на око, тази смес трябва да ви стигне за този размер чушки. Сега ги заливаме с малко олио или захтин или каквото прецените, някаква мазнина, съвсем малко. И ги слагаме на 220 градуса във фурната да се пекат. Фурната е предварително загрята, не добавяме вода, защото чушките са пресни. Нашите чушки са готови. Както видяхте, приготвят се много бързо. И погледнете колко са красиви отвътре. Нашата бърза рецепта за вечеря е вече готова. Както видяхте, не ви трябват никакви особени умения и освен това може да ползвате почти всичко, което се намира в хладилника ви. Надяваме се тя да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да сложите палец горе. Ние сме Базруко, благодаря ви, че бяхте с нас.